Казвам добре дошъл на Пепи Кузев. Добре, Саварио. Благодаря ти, че отново сме заедно. Си мой гост за студио Нитон. Темата, за която ще помолих да говорим, е извънземните в Библията. Извънземните в Библията. Да. Чак като така водих предварителните разговори, малко звучи шашаво. Чак пак толкова. Чак пак да. Извънземни. Чак. Разкажи, така, вкарай на в тази тематика. Това значи извънземни първо. Да. Същества, които не са от нашия свят. От нашата земя. Да. Планетата земя. Да, единственият свят, който владеем е тази планета. Нямаме друга. Да. И затова учените и еколози казват, няма планета Б, план Б. Живеем в този свят. Идеята за извънземните е, че това са същества, които идват от други светове, посещават нашия, много актуално. Американците разсекретиха от своите военно-въздушни сили различни файлове, които бяха секретни. Да, съвсем скоро, да. И наистина там се виждат обекти, които са били засечени от радари, преследвани от самолети. Не обясни. Ти виждал ли си извънземни? Не. Аз не съм виждал. Да. Но тук мой гост беше Христо Нанев, който ми каза за 8 срещи, мисля, че ми каза, че има. Да. Но аз не съм виждал също. Да, аз не бързам да се срещам още с тях лице в лице. Добре. Мисля, че за сега... Ще си призная нещо. Много съм гледал. Всякакви мърдащи такива. Ама се звезди, някакви падащи. Да. Много от нещата имат естествено обяснение. Да. Както, например, има много врачки, които са абсолютни шарлатани. Абсолютно. Да. Но понякога попадаш на някой, който ти се изправя косата. Да, на такива да, съм попадал. Да, да, да. Ти ходиш ли по врач? Не. Не. Врачно. Библейско е забранено. Просто съм разговарял с такива хора. Библията при случайни срещи. Да, врачки, така ли? Да, да. Тогава вече имаме връзка с извънземни, скоро бамайка, но не за предпочитане да го правим. Но това е нещо, което може би е обект на абсолютно друга тема. Тук обаче ще засегнем и това. И опасностите, които стоят в тази тема, но няма да навлизаме в духовен свят. По-скоро ще погледнем чисто научно, дори от библейска научна гледна точка, за какво става въпрос. Може би е добре малко по-далече да започнем обаче. Аз в миналото предаване те представих и казах, че ти си пастор. Но не съм те поканал тук като пастор, просто сме приятели от много години. Ти си един човек, който изключително добре владееш библейската тематика. Ти познаваш добре Библията. Надявам се. Да, и го правиш така по един много неангажиращ начин, който на мен много ми допада, предполагам на нашите зрители. Представи, моля те... Така, в очакване съм да чуя какво ще кажеш. Да, знам някакви текстове, които споменават за подобни сцени извънземни, цитирани в Библията. Да. Но въобще много хора злоупотребяват с това. Има една... Ще го кажа така, има един мишмаш в пространството, който всеки казва всичко, всеки дърпа към себе си. Включително скоро гледах един много добре изглеждаш и така интелигентен мъж, който говориш и ни... Фантасмагория? Абсолютно фантасмагория, да. Наистина. Някакви галактически... Които със сигурност никъде не се пише, никъде не се цитира такова нещо. В смисъл, всеки някъде нещо казва, но никой не казва откъде го е взел. Нали, до такава степен, че това си е чисто... как беше? Знаеш ли новата дума за психиатър? Кой е? Менеджер за връзка с обективната реалност. Да, чувал съм. Тоест, това си е една абсолютна зона, в която оперират менеджери за връзка с обективната реалност. Според мен. Може да греша, не знам. Да. Кажи ти какво мислиш. Аз ще бъда по-обективен. Повече ще се базирам на неща, които може да бъдат прочетени. Неща, които дори минават за документ. Библията все пак е писмен документ, част от човешката история на литературата. Така че там ще се опрем, ще видим какво Библията казва за самата себе си и какво казва за тези същества.
В това отношение ще се базирам на неща, които са документирани. Сега, мои виждания не скарвам тук, макар че... Карвай, казвай, че са твои. Да, да, това мога да го направя. Това щях да кажа като... Ако кажа нещо, което считам, аз изрично ще кажа, така смятам, че е, но не мога да дам доказателство. Да. Не мога да... Както аз казах, може и да греша, да. Нали смисъл? Да, така е, така е. Имаме право на такива интерпретации. Библията ни дава право да разсъждаваме, дори да имаме погрешни разсъждения в търсенето на някаква истина. Тъй, че ние ще търсим тази истина за извънземните. Ако ми позволиш да почна малко по-далече, ще се постарая да бъда бърз. Да, не е много, много далече. Да, добре, така. Значи, първо, историята за извънземните цивилизации, наистина история голяма, защото в миналото всички са живели на Земята, но познанията за останалия свят, извън Европа, например, е бил много така трудно побиращ се в представите на хората, нови земи, какво ли ще открием там. И тъй като те не могат да си представят, че нещата навсякъде ще са еднакви, има всякакви фантастични истории. По моретата, чудовища, в онези страни еднооки хора и т.н. Така че хем са земни, хем изглеждат извънземно. И това е защото хората не са побирали в ума си точно представата, че каквито са нещата тук, такива ще бъдат и там. Понякога са ставали грешки. В миналото предаване споменах, когато ацтеките виждат Кортес, да, те първо виждат хора, облечени в метал, огромни, с четири крака. И изведнъж човека става с два крака и до него стои някакво животно. Те го наричат елен, защото нямат коне. И тези хора са хем хора, хем обаче са извънземни. Буквално от друг свят идват. Даже така казват, бяха високи като къща, но когато слезнаха от елените си, видяхме, че са хора. И същевременно те точно, са богове. Това не го беше казал предишното време. За елени. За елените. За Кортес говорехме, че са били елени. И тогава добавя нещо много. Това е много интересно. Да. Не го знаех това за елени. Така че това, когато се случва за тези хора, това е среща между два свята. След време става ясно. Да. Те дори залавят испанци, принасят ги дори в жертва и другарите им слушат това нещо. И испанците се оказват хора като тях. Същите, когато не съблечеш метала, с който са облечени. Чак се. Какво искаш да кажеш? Че извънземните са хора? Не, че понякога мирогледът ни е разширен от фантазиите ни, а не от реалността. Да, така е. Да. Мирогледът ни е разширен от фантазиите. На тях им се е искало да има такова нещо. Не им се е побирало в главата нормалното, а са имали по-широка представа. Да. В този смисъл Библията много заземява нещата. Тя не ни води в някакви свръхселения. Тя говори на земен език, макар че описва извънземни неща. Но тя е близка до нашия свят и ни описва нещата, каквито са, за да може да ги схваним ние. Да. И ще стигнем до такъв текст. Аз съм го приготвил да го цитирам. Така че, в историята света все още не е познат добре и всички същества, които живеят на друго място, може би не са като нас, са си казвали хората. След време обаче установяват, че всъщност са хора като тях. Няма кой знае какво различие. Космическата ера обаче, в която живеем вече ние, сме много специализирани. Тук ние принасяме страшните същества, онези същества, от, нали, които тогава хората си представяли, вече те са в космоса. Някъде. Различни са. И аз ще ти представя няколко версии на какви типове същества се появяват в съвременните ни кошмари. Първият тип са извънземни, които се интересуват от нашите ресурси. От нас самите да ни половят. Това, да? Само от нас, това, което почваш да кажеш, не е според Библията. Не е според Библията. А е според съвременните представи. Да, окей. Да. Ще видим как се връзва с Библията, но все пак да, за сега все още. Тоест, извънземни? Да. Според съвременните представи. Да, да. Някои от тях са много агресивни. Искат да ни поробят, например. Най-малкото ни ползват ДНК-то или пък ние сме получили тяхното, но сме създадени като техни слуги или нещо подобно. Също така, някои от извънземните са безразлични, например. Аз ще ти дам примери с малко с книги, които това. Да. Те просто минават от тук, обаче не забелязват местните аборигени. Ние сме диваците на брега, които скачат там. Те подминават и те. Ето примери няколко. Например, Черния облак на Фред Хойл. Това е класика в жанра, фантастиката. Един облак, който учените забелязват, че идва към Земята, идва просто за да почерпи енергия от нашето Слънце и застава между нашата планета и Слънцето, от което ние страдаме, изпращаме радиосигнал и облакът е очуден. Не мога да си представя, че
на една планета ще съществуват такива нищожни малки същества. И аз, извинявайте, не знаех и се дърпа на страните, за да може слънчевата светлина отново да огрее. Така че той е изненадан. Мъчи се да предаде всичкото знание на хората, но хората, които го получават, умират. Той е свръх това, което те могат да понесат. Като техниката все още е примитивна, трябва с образа и т.н. Обаче един друг човек, фантаст, Рей Хамънд се каза, той говори също за един облак, който идва вече малко по-съвременно време, тъй като човечеството от известно време пуска радиосигнали в космоса. Около Земята има една сфера, радиосфера, да я наречем, от сигнали, и този облак ги улавя и идва тук, но той не е доброжелателен. Някога извънземни са го създали и той се осушва, и като чуе, че някъде си говорят с радиосигнали, идва да види какви сме и унищожава. Това е идеята. Човечеството все пак оцелява. Има и други крайности. Извънземните са толкова лоши, че те просто искат да унищожат живота веднъж завинаги. Може би се чува термина берсерки. Миналото берсерк е бил воин, скандинавски воин, викинг, който се другира, бихме казали на съвременен език, и изнъж изпада в дива ярост. Никой не може да го укроти. Хвърля се в боя и избива много-много врагове. Това е исторически документирано, не е легенда. Дори при разкопки е открита билката, с която най-вероятно са се другирали. Няма да я казвам. Няма да я казвам. Няма. Пробвал съм, шегувам се. Тига да е. Да. Все, че си забравих мисълта. Да. Не беше ли при тях интересното, че те не разпознават враговете? Няма свои, няма чужди. Никой не му е. Пред очите избива всички. Лошото е било, че след като свърши този свещен бяс, война става абсолютно неадекватен. Пада, заспива и изобщо няма представа какво се случва около него. Обсебване се. Да, да, все едно обсебване, но това е така, защото това вещество е активно, което го е пришпорвало да свърши тези неща, буквално изсмуква енергията и той след това има нужда от много време да презареди. Това са исторически факти, описано е в битки и т.н. Малко преди завладяването на Англия от норманите, англичаните се отбраняват от викинги, които са дошли да завладеят Англия. И там в една от битките на един мост, много известна битка, един такъв воин, берсерк, изпада в дива ярост и той успява да задържи войските на англичаните, докато всъщност норманите успеят, докато викингите успеят да се приготвят. Но това пък помага на норманите също да се приготвят и те пристигат отпочинали, докато войските току-що справили се с викингите. Трябва да бъдат тежка битка и в крайна сметка норманите преземат Англия и съвременна Англия е това. Така че берсерките в този случай са помогнали на съвсем неочаквани нашественици, които са дошли от юга. Норманите са идвали от юг точно, за да завладеят Англия. Така се е случило. Така че, използвайки точно тази дума, това са машини, които неистово мразят живота. Те търсят да го унищожат. Правят всичко, за да се представят дружелюбни, но в момента, в който човек не се усети, те унищожават цели цивилизации. Друга книга, която представя такава сила, която обаче е залечила и други цивилизации, човечество се появява на сцената, като в книгата се казва, че едно частично унищожение на Содом и Гомор, ще говорим за малко, това ето Библията вече, се използва тук и се внася, вмъква се в тази книга, е било точно едно такова унищожение. Някъде от космическия така междугалактическото пространство, космическата пустош, се появява облак, даже не един, и те се движат, бавно се движат, но унищожават всички цивилизации по път. Те са така устроени, че да забелязват предмети, които са с идеални форми, например прави ъгли и други такива неща. Това означава, че имат цивилизация. Подминават всичко за кръглино и т.н. Това е нормално за тях. И човекът, който пише машините на Бога, Джак Макдивит, той между другото много така обича да говори за космическа археология, тя все още не съществува днес, но той говори за това. Той разказва как хората откриват останки от цивилизации и си казват как всичко това е унищожено. И накрая, като подреждат нещата, се оказва, че някъде там, от космическата пустош, идват непознати нашественици, които човешкият ум не може дори да възприеме, които просто унищожават всичко по пътя си. Така че, както виждаш, степените на
така, на жестокост нарастват. Тук има една безразлична жестокост. Просто и яростно се унищожава всичко, което прилича на цивилизация. Берсерките, за които говорихме, унищожават живота, това унищожава следите от цивилизация. Остават съвсем малко неща. Даже които преживеят това, като спомнят миналото величие, те не могат да се развият като цивилизация добре, защото твърде назад са върнати. Има и такива случаи. Също класическа, още един тип отношение. Извънземните са добронамерени. Но първо искат да проверят какви сме ние. Например, класическата книга за това е на Артър Кларк, Среща с Рама. Един космически, огромен космически съд, километри дълъг и широк, цилиндър огромен, се движи, хората го виждат, засичат го, един кораб, който е наблизо, може да се добере до него и там откриват един абсолютно пуст свят, явно пригоден за живи същества, може да се диша вътре в този цилиндър и тъй много интересно описано всичко, как е направено, много подреден е Артър Кларк тук, защото е стъпва на физиката, но от тази първа книга не се разбира какво се случва. Просто той идва и заминава този космически кораб. Но това е била първата проверка на тези същества. Изпраща втора. Втората взима вече човешки екземпляри. Изпраща трета. Те искат да се убедят, що за тип цивилизация сме. Оказва се, че ние сме от агресивните цивилизации. То си ни личи. Да, то зависи какви хора са отвлекли. Да. Между другото, земляните изпращат точно най-лошите си представители. Но имало и добри хора. Какво е мнението на хората чужбина за българите, виждайки определен етнос? Банеги те, това не е реално. Има и вече, както ти казах, безразлично отношение. Тук две класики в жанра. Войната на Плифта, така се казва едната книга на Дейвид Брин. Това е също споредица от книги и още няколко заглавия има там. Извънземните ни откриват, обаче ние сме една безнадежно примитивна цивилизация, защото галактическата цивилизация, даже интергалактическата, няколко близки галактики, нашата галактична група, съществува от милиарди години и там има раси патрони, които се отглеждат раси клиенти. А ние сме... Какво звуча? Раси патрони. Да, раси патрони, значи, например, ако ние сме раса патрон, откриваме шимпанзетата и виждаме, че има нещо там, не са разумни същества, но има нещо и почваме да ги аплифтираме. Значи ние ги усъвършенстваме все повече и повече, генетично ги настройваме така, че те да станат абсолютно самостоятелни. Милиони години те ни служат, защото ние правим това за тях момент, и след това стават свободни и те могат да станат също раса патрон. Да. Така. А земната цивилизация са така наречените балкони. Ние сме някакви абсолютни отрепки. Израснали сме диво растящи някъде на някаква нищожна планета и те се чудят какво да ни правят. И тъй като в познатата им вселена няма неаплифтирана раса, ние се явяваме нещо като издънка, на която те ни обръщат внимание. Обаче това важи докато не откриваме един артефакт и почва да нагонят през цялата галактика. Но това е вече историята в развитие. Другата класика е Пикник край пътя. Пак извънземни. Минават през земята, ама и тъй, не забелязвайки земните аборигени. След тях остават няколко зони, които всичко е умешено. Тотално разминаване с нормални човешки неща. Хората даже не могат да разберат логиката в това, което се случва. Както ако отидеш ти на пикник с колата, паркираш там на една поляна, близо до някакъв мравуняк и това се дава и като пример. Капи ти маслото, някъде лекичко от антифриз. Децата разглобяват нещо, хвърляме трухи с храна, която е непривична за тези животинки и след това се заминаваме и след нас остава, как да си го обяснат, тези там малки нищожни същества. Това е идеята. Извънземните просто не подминават, и така не са не забелязали дори. Ето, това са така съвременните представи горе-долу. Доброжелателни, незабелязващи ни, или пък крайно агресивни, които даже се чудят как изобщо ние съществуваме. А не сме умрели още и ни подпомагат. Благодаря ти за тази чудесна ретроспекция на извънземието от гледна точка на фантасти, които описват различни. Аз ти го казвам това, защото се оказва, че всъщност някои от тези неща имат връзка и с Библията. Ще започна обаче от науката. Сега вече, за да отида към Библията. Добре. Има един така наречен парадокс на Ферми.
Ферми, изключително известен учен. Той казва, обобщавам, Вселената оглушително мълчи. Защото ние имаме милиарди галактики, натъпкани с стотици милиарди звезди, ние стотици милиарди галактики, стотици милиарди звезди и най-вероятно, вероятно, милиарди планети, които са подобни на нашата и може би живота е възникнал. Къде е този живот? Ние имаме толкова добри програми за търсене на извънземен живот и сега все още ги подобряваме. До сега не сме засекли нито един разумен радиосигнал. Имало е някои съмнения, някои се оказаха с земен происход. Сега има едни много бързи радиосигнали, които наистина са очудващи. Мъчим се да си обясним какъв обект във Вселената би го поредил, но вече се намира отговори на това. Тоест Вселената оглушително мълчи. И Ферми казва, не може. Тези цивилизации може би са толкова висши, че вече не общуват с радиоволните. Последните, може би година, две, три, може би има някакви така проблемствията там. Професор Филип, покойният вече професор Филип, споменав и свои предавания за тези пиктограми в Аресиво, там, които са получени. Има, може би, някъде някакви проблясъци, но като цяло си прав, да. Да. Няма реална комуникация. Нямаме никаква даже реално повтаряща се вест към Земята. Ние сме изпращали такива в космоса. Но сега няма такива. Всички повтарящи сигнали... Като кажем, ние сме изпращали, сега това е някой някъде фърлил някаква бутилка с писънце вътре в някакъв остров на хиляди километра и как ще получи? Малко така, не ти ли прилича нещо подобно? Това, което се направи, например, е изпратен сигнал до един куп звезди, звезден куп, Месиер 13, така се казва. Така че това си е абсолютно научна програма. Начина, по който са кодирани нещата, е такъв, че да може лесно да бъде разкодиран. Разбира се, това поведение има, ето в книгите е отразено фантастичните, и противници. Те казват, защо даваме сигнал, ела вълчо изяшме. Горе-долу така изглежда. Така че има и чисто научно, ние го правим. Но ние не говорим тук за дори конкретно изпратен сигнал, а просто да ловим сигнали. Както сега, ако имаме един радиоприемник и го включим, ще ловим някакви. Дори да е по-стар, някой някъде ще общува още на къси вълни, защото те предбърт полагат далечно общуване. Такова нещо в Вселената няма. Просто тотална тишина. Разбира се, има различни теории защо е така. Първо, цивилизациите са още примитивен вид. Нямат. Но това не звучи сериозно при условие, че Вселената изглежда доста стара. Другия вариант е, те вече общуват на друго ниво. Изобщо не им е до радиовълни. Нали? Те са вече... Най-вероятно е много. Да. Както ние някога интернет имахме само по кабел. Се получаваше телефони. Помниш ли ние пищящите модеми? Днес обаче използваме оптика. Аз мислиш, ще кажеш, че времето, когато нямаше интернет, нямаше модеми, нямаше нищо пищящо, освен телефона до почтата, който ходихме, даваш 500 или 200. Бираш така цък, цък. Да. И се обаждаш на баба си време. Да. Но това някой не го знае. Интернет е по-познат на младите хора. Ами, да, но все пак това е нещо от преди 30 години, 40, на нея 400. Да. Постаряваме Ники. 40 казах, не 400. Да. Така, и сега. Давай по същество, защото ми е много интересно, като си кажеш за Библията. Да. Сега, окей, писателят е фантасти, хубаво, наистина, от всякаква гледна точка, но това като цяло е един миш-маш това. Да. Всеки, който е да каже, е някаква теория, която някой лансира, някой приема, някой лайква, друг казва да е вие лудени сте. Какво казва Библията? Тъй като извънземните още не сме ги видели, някъде да дойдат, ние ги търсим вече под дърво и камък, не толкова в космоса. Има теории, че те са сред нас. Управляват ни дори. Има филми дори за това. Да. И между другото, това е библейска идея. И това ще разгледаме сега. Хората обаче търсят в Библията текстове, които да доказват по-скоро техни теории. С малко ще видим какво Библията казва за извънземните, но хората търсят, те си имат някаква теория и търсят доказателства в Библията. Това е неправилен подход. Обратно съществува. Да. Но аз казвам, това и са дадени как ще защита може. Точно така, да. Аз вярвам, че има извънземни и почвам да чета Библията, почвам да чета някаква друга свещена книга и да казвам, ето е тук, е точно това. Ето ти няколко примера сега, вече започваме. Да, да. Посещам. Първо,
първият пример, който се използва, е много така прозаичен. Някакви извънземни същества, твърдят тези хора, харесват земните жени, така че имаме едно интергалактическо сватбено тържество и имаме техни потомци. И Библията това нещо го описва съвсем накратичко, но някои хора са развили голяма теория и са намерили този текст и казват, аха, вземат го от Библията и го слагат тук, за да им пасне. Правилно е начин. Имаш предвид Битие. Сега ще го прочетем. Да, Битие 6 глава, 4 стих. Това е много интересно. В уния дни се намираха изполините на земята. А при това, след като Божиите синове, ето ги извънземните, влизаха при човешките дъщери и те им раждаха синове, тези бяха онези силни и прочути старовременни мъже. И ето това, е може би, това е първото споменаване за същества извън планетата Земя. Да, в така считат тези хора. Битие е първата книга в Библията. Да, която споменават нещо. Да. Да, тази теория наистина е много за изполина. Това е една теория, която ние не можем да приемем чисто библейски, че може да е вярна. С малко ще видим защо е така. Обаче тя е интересна от гледна точка, че тук вмъква някакви същества, наречени Божии синове, които явно са по-висши, така се го представят тези хора. Но пак казвам, те изхождат от своята теория и търсят доказателства в Библията. Ако обаче заровим в самата Библия, кои са Божиите синове, може да открием, че те наистина може да са извънземни. В случая не са, ще видим това, но, например, книгата Йов, там също се казва, събраха се Божиите синове, между тях дойде и Сатана. Сатана е противникът на Бога. Ще говорим за него. И той е там като представител на земята. Бог го пита, не че не знае, но да разбира всички ти откъде идваш. Отходи ли насам там по земята. Тя е негово творение. Той е извънземен, да. Той обикаля тук, това е неговата енория, неговия свят. Той го е завладял. Там Божиите синове обаче най-вероятно са някакви хора от непаднали светове, които не са вкусили грех. А може да кажем, че са ангели? Така, това е другата теория, че са ангели. Но ако са ангели, Библията изрично би споменала това. Тя дори говори за видове ангели, ако може така да каже. Да. Серафими, херувими, да, така, да. Тъй, че ако те са от този тип извънземни, това би било споменато изрично. Но се употребява израза Божии синове. И някои казват, а това най-вероятно са онези там, които са дошли тук на земята, един вид на разходка малко и те, хоп, видели са много хубави жени и са се свързали с тях и ето вижте какво става. Раждат се изполините, а това води до поквара на света. Библията изрично упоминава това. Но това е една теория, както казвам, която е привнесена. Защото на други места Божии синове се употребява, например, за хората, които вярват в Бога. И ако вземем едно родословие, в Новия Завет чак, много-много години по-късно, когато се изрежда кой на кой е син, накрая като стига до Адам, там се казва, а Адам Божий, той е Божий син. Да. Да. Ето тази лъка, всички хора са Божии. Да. До някъде след Адам. Тъй, че Библията също нарича християните Божии синове. Бог ни е осиновил, така се казва. Така че ние също може да претендираме за това. И най-вероятно там в Битие става въпрос чисто и просто за хора, които са вярвали в Бога, Божиите синове, които обаче си позволяват връзки, в които Бог ни одобрява, връзки, в които се раждат деца, върху които те нямат контрол. Възпитават ги майките и в крайна сметка света се покварява много бързо. Няма вече стожери на праведността, да го кажем така. Така че тези Божии синове не са в случая извънземни. Но някои хора така го тълкуват, тъй като... Може да те провокира? Да, може. Енох, който е споменат в Библията, седмият от Адама. Да. Посланието към Юда. Да. Да, там се казва, че той каза речи така-така. Прави се връзка с така наречената книга на Енох. Нали, не се цитира в Библията точно като книга на Енох, но да. Има някакво преправка. Енох речи. Енох речи, да. Аз малко се порових във връзка с нашия разговор. Значи книгата на Енох има в три версии, между другото има и славянска версия. Аз открих една етиопска версия. Има и свободна. Да. Там тази идея за Божиите синове е преразказана, това, което от Битие ти прочете, в много интересен интерпретация. Аз сега няма време да прочета всичко, но
Има две глави в книгата на Енох. Пак казвам, етиопската версия цитирам. А, 7 глава и 15 глави, където са описани много подробно тази случка с Божиите синове. Там съвсем ясно се казва, че това са небесни същества, т.е. извънземни. Идват, харесват си красиви жени, земни, заживяват с тях, раждат деца, които са изпорени. И сега преразказвам, защото това е много подробно. Да, да, да. Тук са описани имената на тези хора, че са били 200 на броя, че са били в еди коя си Ермонска планина, на място наречено Арадис. Споменава с шефен, който е бил Синьяс. Нали? Сега няма да влизам с тези подробности. И се казва, че тези изполини всъщност се превръщат в злото на земята. Не, описа се как стане много големи, дали много да едат, по хората вече няма никога да им дават да едат, те им изяждали храната, те почнали да ги избиват, им пият кръвта и се превръщат, и се превърнали, така описано, в демони. Демони. Тоест, това е злото на земята. Сега, това е версията, книгата да, да, не е. Да, да, да. Първо, това е извън библейска книга. В миналото са правени такива книги. Взема се името на библейски герой и му се приписва, че е написал книги. Това продължава до времето на Новия Завет. Евангелие от апостол Петър. Маркетингово действие това, нали? Да, да. Бутваш се към някой, който е известен и си бутваш под сискаш. Да. Освен това, това се случва много, много по-късно, след като тези вече хора са починали отдавна. Тогава се взема тяхното име и се претендира за автентичност, древност и така нататък. Така че са опитвали да бъдат изнамени хора. Абсолютно съмнително е, че това е писано от Енох. Библията Енох само е споменат в Новия Завет с негови думи, иначе той е споменат като библейски персонаж в книгата Битие. Но тези негови думи в книгата на Юда просто са казани, че той ги е казал, но не се цитира някоя книга, защото тогава имало такива книги, но Юда не препознава нито една от тях за автентична. Тоест, напълно е възможно да има такива цитати, които са запазни в устно предание или по някакъв друг начин. Не знам, сигурно да е това истина. Извън канона и според крайна сметка. По-вероятно да не е истина. По-вероятно не е истина. Благодаря. Защото в Битие причината за унищожението на света е неговата поквара. Но за това не се споменава някаква връзка между святи същества, някакви ангели и хора, а че самите хора са зли. Не се казва, че са полуангели, полухора или нещо подобно. Не. Напротив, изрично се казва, че хората са виновни за това, че тъй като те са мислили постоянно и са вършили постоянно само зло, в крайна сметка Бог ги унищожава. Това е потопа. И наистина нашия свят днес е един все потопен свят. Един огромен мащаб. Така, да мене към другите текстове. Другите текстове. Това го изяснихме, благодаря. Содом и Гомор. Тук е много интересно. Содом и Гомор. Содом и Гомор. Да. Да. Както ти споменах, един от авторите споменава Содом и Гомор като в своя фантастичен роман, че най-вероятно тогава това се е случило. Това е събитие, което е белязало наистина човешката история. Място, където вероятно са се намирали Содом и Гомор и днес се е пустош. Освен това, то е една цепнатина в земята, която е около 400 метра под морското равнище. Разкажи само накратко за какво става просто. Кой е Содом и Гомор? Да. Значи това са били два водещи града, имало и други по-малки градчета наоколо, които са се намирали в долината на река Йордан. На юг, там където днес тя се влива в Мъртво море. Били са градове, в които хората с малко труд са могли да изкарват своята прехрана и не оставало много време за удоволствие. И обикновено свързваме това с сексуална разюзданост и т.н. Но Библията ги обвинява и в други грехове. Например, не подкрепиха сирачето и вдовицата, пресищане, гордост и други такива неща. Това ми напомня много някои съвременни неща. Може би места, но света все още не е стигнал това състояние, макар че Библията използва Содом и Гомор като едно бъдещо състояние на света. Ще бъде както Содом и Гомор. Тъй, че тези градове са били проспериращи, хората са имали много време за удоволствия и естествено са се отдавали на тях с малко труд, изкарват много, така че имат време да се насладят на живота. Библията описва, че там имало долина,
която е била напоявана, пише там, като Едемската градина. Едемската градина е еталона за най-доброто място за живеене. Значи Бог прави един прекрасен свят и въпреки това заселва човека в конкретно място, което той е направил. Градина. Прекрасно оформено е те. Така че това е било мястото на Содом и Гомор. Толкова е привлекателно, че дори един от Божиите мъже, Лот, той е племенник на Авраам, като вижда долината колко е хубава, богата и те, там се казва, че си я избра. Авраам му казва, ако искаш, отиваш там. Водеше стадата си, да, има много паша и там се казва, преместваше шатрите си, докато стигна до Содом. Така че виждаме привлекателно място, хубаво място. Какво се случва с това? Какво се случва? Хората са толкова покварени, че еврейски израз, векът им стигна до Бога. Тоест, докладите вече към Бога, които пристигат, са, че там е нетърпимо. Бог изпраща проверка. Там се казва, че двама ангели отиват в Содом. Лот, за който говорихме, е един праведен човек, който въздиша, мъчи се там, обаче е много обвързан с хората там, с бизнесът му е там и т.н. Ги вижда и казва, елате да пренощувате. Те казва, не, на улицата ще пренощувам. Той знае какво е на улицата. Казва, не е добре това, заповядайте. И вечерта се събират градските мъже, всички, и казва, тя ги извади тези, малко да ги поопознаем. Това е ефемизъм за сексуално насилие. Той казва, не мога да направя това, те са ми гости. В миналото гостите са били свещени. Да. Не можеш да направиш подобно нещо с хора, които са си дошли на гости. Трябва да ги опазиш. Дори врагът ти да е дошъл на гости, трябва да го нахраниш, щом има нужда, щом е спаднал в нужда, да го защитиш и т.н. Тези ангели обаче предупреждават Лот. Те му казват, виж какво, ние сме дошли да съсипем това място. Това, което се случва отвън, не може да бъде търпяно повече. А тебе сме дошли да те спасим. Имаш ли твои хора тук? Той казва, вижте, другите са тук вкъщи, но имам зетиве, които скоро ще ми станат на зетиве, да им кажа. Той отива и им казва, те се пресмиват. И в крайна сметка ангелите го хващат да го изведат навън. Лот казва, не дей така, не дейте те, аз тук имотът е. Бягай за живота си. Защото Господ ще навали огън и сяра. Огън и жупел, старата дума, жупел означава сяра. В крайна сметка Йов тръгва да бяга. Лот. Лот тръгва да бяга. Бог изсипва огън и жупел. Огън и сяра. Огън и сяра. И там се казва, Битие 19 глава 28 стих, и погледна към Содом и Гомори, към цялата земя на равнината, и ето видя, че дим, като дим от пеш, се издигаше от земята. Всичко е унищожено. Тотално унищожено. Най-интересното е, че тук вече можем да срещнем Библия и наука. Ама истинска наука. Наука, която борави с фактите. Тайните на Библията с Алберт Лин. Е едно предаване на National Geographic. И той разглежда точно този регион на Содом и Гомор. Все още в YouTube има само рекламите. Но аз съм гледал предаванията. Аз бях поразен. Аз бях забравил факти от Библията, които този човек ми припомни. Нищо, че съм пастор, чел съм ги. Помня ги, но някъде далече. В момента, в който каза, аз веднага се сети. Например, той показа мястото, как изглежда. Показа огромните количества сол, които са навсякъде, включително и в подземни пещери. Огромни количества сол навсякъде. Друго показа и ямите, за които Библията говори, които са били пълни с земна смола, катран, битум, в които, като бягали гоморските и содомските царе, падали там и техните врагове ги заловили. Аз бях забравил това нещо. Но той ги показа, каза, сега ви изглеждат като обикновени дупки в земята. Те са били пълни с това някога и изследванията го показват. За един камък така изглеждаше, разчупи го и го запали. И се оказа, че това е топка сяра. И той каза, но около е пълно с това. Един археолог, който ни преподаваше библейска археология, той каза, има места, които като си пъхнеш ръката, пясъка е много пухкав, такъв лек пясък. И като се изкараш, ръката ти е черна от сажда. Нещо е горяло там. Няколко хиляди години. Да, дори хиляди години. А другото, как е горяло? Библията отбелязва, да, че Содом и Гомор носят наказанието на вечният огън. Вечният огън не е огън, който гори вечно. Огън, който унищожава завинаги. Така че това място е все още абсолютна пустош. Откриха един град, напълно опустошен, град, който е унищожен от нещо, и те в разкопките, беше много интересно, учените, които са там, когато разглеждат как е
разрушен града, те установяват, че всички сгради са паднали в една посока. Градска стена и други постройки вътре. Освен това... Взрив атомен. Да. Интересно е, че откриват остъклени останки от... Да, при много висока температура. Да, много висока. От пръст, градските стени и тъй. И те самите казват две са силите, които могат да причинят това. Едната такава сила е ядрен взрив. Това някой казва, ето извънземен. Изплодирал космически кораб, станал бедствие и т.н. Другото, казват, е метеорит, когато се удари в земята, голям. Още повече, самия регион на Мъртво море, тази цепнатина в земята продължава много нататък. Така че тук имаме и геоложки феномен, освен всичко друго. И до ден днешен от Мъртво море понякога се отчупват парчета асфалт от дъното и изплуват. Асфалта е по-лек от водата. Тъй, че той е и геоложки феномен. Той представлява място, където Земята буквално се е разцепила. Така че ние виждаме едно бедствие, което е космическо по происход. Висока температура се развива и също време много, много земно като происход. Тотално унищожение. Така че Библията това е символ на тотално унищожение. Колко спомням от индийските, ето си го има такива подобни. Да, да. Там също се цитира. Да. Да. Тъй, че имаме едно наказание, което е било толкова мощно, че то е оттекнало в човешката история. И хората са го запомнили. А в Библията е записано това. И в крайна сметка някои хора тълкуват точно и тези стихове на Валя отгоре, че извънземните са направили нещо, защото хората са направили пък от своя страна нещо, което е изискало тяхната намеса. Това е тълкуването на тези текстове. Разбира се, така най-силно говорещите текстове за космическо посещение са тези от книгата на пророк Езекиил. Там като четем вече... Там си е живописание, да, на... живописание космически на космически кораб. Да. Да. И някой казва, ето, тук вече, ако не се говори за това, даже аз като попрочетох малко така, докато се подготвях, даже се казва какви са тези космически кораби. Значи, те са били сувалки, защото са го отвели до кораба майка. Днеска израза имаш връзка с кораба майка, не е добър израз, но това е описано там. Това са, казват те, индивидуални апарати, по-малки, които те завеждат при по-големи. А от 40-та глава нататък пък има описание на един бъдещ храм, който ще се строи. И според някои хора, даже които са правили чертежи, това е нещо като космодром. Ето ще кацат тези кораби. Така че на мен изобщо не ми прилича на такова, но те твърдят. Може да прочетем малко. Айде в Езекиил да прочетем. Да. Да видим там. Аз съм си ги разпечатал. Разпечатал си го, добре. Те са просто... Значи цялата първа глава всъщност на тази книга. Да. Книгата Езекиил е книга, нека да я представя малко, на един човек, който е отведен в плен, преди да бъдат окончателно всички евреи закарани в плен, в Вавилон. Това е било едно частично пленяване. Той е свещеник и е закаран в една част от Вавилония. Близо до една река. Там, най-вероятно канал, който напоява. Този човек получава видение от Бога, които обаче касаят Йерусалим, който все още не е напълно разрушен. За разлика, например, от пророк Данаил, който вече е закаран в пленник в Вавилон и той доживява до дълбоки старини, когато евреите се връщат. Езекиил никога няма да види най-вероятно своята земя. Но той вижда еврейски народ като такъв, който заслужава да бъде откаран в плен. Но ей това негово виждане, Бог му открива неща, които той не е виждал пряко, това са видения, започва с откровение за Божията слава. Там така е казано, няма извънземен кораб, но описанието, което той представя, на прилична. Нас ни прилича на такава, да. И сега вече... Това е стихове, 4-4 да. И сега още, аз съм започнал от третия стих. Господното слово дойде нарочно към свещеника Езекиил, син на Вузия, в халдейската земя, при реката Ховар. Това е този канал, най-вероятно, или река. И там Господната ръка беше върху него. Видях, ето вихрушка идише от север. Ето космическия кораб, естествено, вихрушката е космическо събитие, както днес се приземяват, нали, степените от ракети на Илон Мъск. Разбира се, те са много древни, в сравнение с това тук. Така че, като вихрушка,
идеше от север, голям облак и пламна огън. Точно прилича, както нашите излитат ракети и както се приземява, да, това прилича. И около него сияние, и осред него се виждаше нещо наглед като светъл метал. Айде. Да, така. От средата на огъня. Ето описанието тук. Осред него, още се казва, се виждаше подобие на 4 живи същества. И сега вече тук има описание, което да... Между и това беше изгледът им. Това е единственото описание на извънземни в Библията. Как се гледа? Имаха човешко подобие. Да. Приличат на хората. Всяко от тях обаче имаше 4 лица. Ей, тук вече звучи странно. Всяко имаше 4 крила, още освен децата. Нозете им бяха прави нозе и стъпалото на нозете им беше подобно стъпало на телешка нога, телешки крак. И някой казва, това са ето тези телескопични крака, с които апаратът Тънк е кацнал. Да. И така. Значи, според някой това е описание на космически кораб, който каца в момента. Имаме вихрушката, огъня, сиянието, метала, същества, които ги управляват, всичко. Телешки нога. Да, да. Спускат се. Да. Още нещо се казва там. Имаха човешки ръце под крилата си на четирите си страни. И на четирите лицата и крилата бяха последния начин. Така. Крилата им се съединяваха едно с друго. Не се обръщаха като вървяха. Всяко вървеше право пред себе си. Трябва малко да се опиташ да си представиш. И сега. Нека да отворя една скоба. Ако един човек от Папуа Нова Гвинея, който живее в планините, няма досег в цивилизацията, все още откриваме такива племена. Да. Или от Андаманските острови, също диви острови, напълно диви, там пък изобщо отказва да има всякакъв досег в цивилизация, видят кацане на една от степените ракети на Илон Мъск. Те вече могат да се връщат на Земята, да, добре. Разбрах, да. Да. Как ще опишат това нещо? Или пък ако те видят да използваш смартфон и да разговаряш по него, да им показваш неща, това за тях нещо, което те не могат да си представят. Ще се опитат да го приличат на нещо. И тук идваме на уподобяването. Ние, когато видим нещо, което не е разбираемо за нас, ние започваме да го описваме с нещата от нашия свят. Защото ние нямаме думи за това. Така се е получило в квантовата механика. Когато се навлиза в микросвета и се подмини нивото на атома, вече се отива в понятия, които нямат понятие във видимия свят. Например, кварките могат да бъдат чаровни. Те не са чаровни в този смисъл. Могат да бъдат странни, има странен кварк. Но това са описания на техни свойства, които не отговарят на нищо в макросвета. И няма с какво да ги свържим. По същия начин, пророк Езекиил вижда видение за Бога. Как да го опише? Иоанн също има видение. И той каза, видях нещо като стъклено море, примесено с огън. Опитай се да си го представиш. Аз съм се опитвал. Това замръзнали вълни ли са и става ясно, че са стъклени. А пък примесено с огън, ама свети ли, пари ли, какво, нямаме никаква идея за това. Или пък улиците на града бяха от чисто злато, прозрачно като кристал. Ето ти на друга реалност, небесна реалност, при нас златото е жълто. В Википедия, ако прочетем, ще видим, че ми го казвам, да, може да бъде и прозрачно, да, при определени условия. Прозрачно, да. Ние днес можем да нанасим изключително тънък филм, буквално няколко атома дебелина, и го използваме, например, в шлемовете на астронавтите, за да може да бъдат предпазени очите им от радиацията, тъй като няма атмосфера, която както атмосферата Земната ни пази, и озоновия слой. Там в космос това трябва да свърши този изключително тънък молекулен слой, буквално няколко молекули, атоми, по-точно да бъде, метал. И по този начин ние виждаме едно лъскаво забрало, като на древните рисари, което всъщност ги пази. Но те отвътре могат да видят всичко навън. Така, ние днес можем да правим някои неща, които са описани в миналото, но хората в миналото нямат думи за това. Да. Много показателно са думите на Христос. Йоан 3 глава 12 стих. Той казва, ако аз ви говоря за земните неща и вие не ме разбирате, какво ще стане, ако ви говоря за небесните? Неща от друг порядък. Вие не може да си ги представим. И затова Библията представлява една книга, божествена, но Бог я превежда на човешки език. И Езекиил така си е. Бог даже не му разкрива какво е. Точно. Той се появява и Езекиил вижда. Той е почва да го описва, поред както на него нещата му изглеждат. Но той използва
речниковия запас и запаса от термини, да, които има, защото няма как да бъде другояче. Ако ние с теб бъдем замразени, да речем, има технология, която да ни размрази и да ни достави живи след 150-200 години, ако има до тогава живот, какъв ли би бил света? Какви ли неща ще видим и ще се очудим? Има много разкази за пътуване във времето. Да. Не извънземни, хора пътуват. Връщат се и разказват, четох един такъв разказ. Отидох. Машините управляват там. Видях една машина с газа човек и никой не ни каза нищо. И други такива неща, да. Махнете тия дрехи от мен. Разкъсва ги. Дайте ми да си облека с кожа. Той е някакъв неандерталец там. Да, да, да. И тъй, това не са истински дрехи, които. И подобни неща. Други пък са удивени от този свят. Харесва им, но си харесват и това. Аз скоро само. Да? Нищо са ми го казвали възрастни хора. Вече починат. Когато са появили първи телевизори в България, значи отиват, това са такива църковни общества, вярващи хора, дълбоко религиозни. Кой се кръсти пред телевизора? Кой се крил телевизора, защото счита, че това е сатана в него? Това е дяволско, да. Защото няма как пет човека да се вкарат в тая кутия, нали? Па ти ги гледаш, че те са в тая кутия, нали? Тук ти говоря за неща от преди 50-60 години, там колко да, не знам, да. Преди хиляди години. Тоест, това са наистина различни светове. Как да ги обясниш, как да ги опишеш, как да... Моя учител по геодезия разказваше в някакво село отиват и показват как в Теодолита хората се виждат обърнати. Обратно. Да. И казва, жените си хванаха полите. Се обърнат, да, на логиката. Да, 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 да. Падне. И така, да. Така че има и такива случаи. Да. Света се променя. И много бързо, някога това. промените ни отказваме да ги възприемем. Някои хора стават технофоби. Толкова бърза е промяната, че те вече махливо, даже на хора, които казват, това е дяволско нещо. Да, да. И така. То няма нищо общо с религиозността. Как ще го употребиш по дяволски начин или благороден, да, зависи от теб, но хората просто отказват да приемат тази нова реалност, която нахува в живота им и побита всичко. Така и самият Езекиил, живота му се преобръща. Първо е пленник, второ Господ му се явява и казва, сега ще ти покажа какви са твоите хора. И още текстове има там. Той говори, че има различни лица, както е, но нека да спреме на още нещо. Появят се и колела. Ама са странни колела. Да. И... Така. Колела в колелата. Така. Изгледът на колелата и направата им беше като цвят на хрисолит и четирите имаха еднакво подобие, а изгледът им и направата им бяха като чили на колело в колело. Сега се опитай да си го представиш. Хрисолит, той е какво е? А то е някакъв камък там. Е. Скъпоценен камък. Да. Не знам точно какъв цвят. Цвят е бил... ясно, да. Така, да, да. Това не е толкова важен цвета, да, колкото колело в колело. Как го описа? Да, още повече. Когато вървяха, вървяха към четирите се страни. Не се обръщаха като вървях. Значи аз така ще го представям. Колело в колело, ма е тъй. Върви в едната страна, върви в другата. Четири посоки. Роботно. Или си го представи какво е било. Още нещо обаче, за да не си помислиш, че това е всичко. Небесната реалност. И когато вървяха живите същества и колелата вървяха край тях, и когато се издигаха живите същества от земята и колелата се издигаха. По някакъв начин свързани. По какъв? Още повече, а колелата бяха високи и страшни, и колелата около тия четири бяха пълни с очи. А сега си го представи. А? Добре, това е съвременно ние прочит. Какво би си помислил един тогавашен човек? Очи. Да. Очи. Очи, да. И така, така че ние не знаем какво е това. Между другото, Библията също описва същества пълни с очи отвътре и отвън. Друг превод казва от всички страни. Видеорегистратори. Не може да избягаш всичко. Ето виждаш една небесна реалност, която като я видиш си казваш това за какво е. Между другото аз видях такова нещо. И го видях на едно събиране на отдел комуникации. Видяхме. И има един много напреднал, да го кажем така, комуникатор от нас. Взеха го в Америка. Той беше тук в Европа. Като видях колко е добър. Значи ние винаги отивахме с нови джаджи. Той идваше с най-новите джаджи. И той представи за първи път камера, която снима във всички посоки. Абсолютно. Той я поставя и така, и тя снима абсолютно навсякъде. Той не казваше скочете, тя не заснева, как сме скочили и така. Но всички страни. Ние се нареждаме в кръг и тя ни снима. Това бяха първите такива камери. Той ги имаше. Тъй, че винаги науката
върви напред в нашето съвремие. Винаги ще представя нови неща. Понякога те са естествена еволюция, както тази камера се носи във всички посоки. Това не е толкова странно, но той го представи. След време обаче ще има неща, които ще правят много-много повече, колкото ние сме свикнали днес. Ето, говори се за виртуална реалност. Един ден тя може да стане. Има и фантастични филми в тази посока. Да, да не хващаме. Да, стоиш си вкъщи. Чак страшно. Само там си живееш, но твоят робот-двойник се разхожда там и така. Добре. Та, ето едно описание, една гледка, която Божия пророк ти може да се обясни. Даже ако четем по-нататък, нещата стават още по-сложни. Бог го кара да играе сценки. Тя ще си вземеш там една тухла, ще я сложиш пред теб, ще начертаеш там града Иерусалим, ще си обръснеш брада. Голям срам в миналото да си без брада. Пророка трябва да прави неестествени неща, буквално. И сега там една част ще я сложиш този град, ще я накълцаш тъй, другата ще я изгориш и другата ще я вземеш тъй, ще духнеш. И тъй, ти описваш текстове от текстове от Езекиил. Да. Така че Езекиил е въведен в да прави някои неща, даже от време на време той си противи, ама Господи, аз с такива нечисти неща не съм ял. Добре, аз си не човешки. Айде тогава да не бъде, с това ми с другото ще го направиш. Ете. Така че това е много интерактивно. Ти си там, участваш в това. То не е просто видение. Ти каквото си видял, после трябва да го изиграеш на хората и като те питат това какво значи да кажеш. Тие, дето останат в града, ще бъдат убити с меч. Тие, дето ги е накълцал там брадата си. Други ще бъдат изгорени с огън. А тие, които избягаш, ще ги разпръснат по четирите ги крища и т.н. Така че това е една много по-голяма картина, не е просто някакъв космически кораб. Той вижда Божието величие, един велик Бог и същевременно вижда греха на народа. Е, каква ще е последствията, какви ще са последствията от този сблъсък между святия Бог и грешния народ? Между един Бог, който е много странен, но има разбираеми изисквания към хората и същевременно хора, които не искат да го слушат, а пък точно това е най-големия проблем в Езекиил, човешкото лицемерие. Езекиил го описва като хора, които хем вярват в Бога, хем обаче се отричат от него с делата. Така че имаме един сблъсък, който е морален и в този морален сблъсък виждаме най-моралната единица в Вселената. Бог. Един абсолют, който е странен и невъзприемчив за човешките очи. Извънземен, нали? Абсолютно. Исус Христос също е извънземен. Да. И учението му е извънземно. Това са извънземни елементи. Тоест християнството е извънземно учение. Да, да. Тъй като Библията претендира, е един извънземен. Да. Библията претендира, че тя разказва за небесни реалности на човешки език. Така че тя от тази гледна точка извънземните не са чак толкова лоши. Е, сега ще стигнем до тях вече. Ще разгледаме. Има добри, има и лоши. Според Библията. Според Библията, да. Христос е представител на най-добрите, да кажем така. В смисъл такъв, че той е абсолютно добрият, който не може да бъде покварен. Всички други същества, сътворени, той е несътворен, под него подлежат на поквара. Той обаче идва за да ги спаси от тази поквара. Битката в Библията е морална битка. Много ще прочетем за една война, която е почнала на небесата. Между звездни войни. Там. Да. Обаче, всъщност, това е битка на идеи, война на идеи. Това е един велик спор, велика борба, но тя не е свързана с космически кораби или подобни неща. Нека да прочетем тези текстове. Откровение 12 глава 7 стих. И стана война на небесата. Излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против змея. И змеят воюва заедно със своите ангели. Но не се намери място. Тоест, това е една извънземна битка. Една извънземна битка. Описана Библията. Големият проблем е почнал там. Той се е пренесъл на земята. Така че ние се превръщаме в арена на тази борба. Тук е голямата битка и между другото тя е за теб и за мен. Тя е за нас. Това е библейският космически поглед. Какво означава това за теб и за мен? Това е за хората. Как го интерпретираш това нещо? Да. Защото в крайна сметка това е смисъл за нас, да, хората. Ние сме влечени в тази битка на кого ще повярваме. На кого ще се доверим. Това е въпрос на доверие. На Бог, който е написал тези неща и изиска от нас определен тип поведение. Който иска да го провери. Да. Да, така, да. Свободен достъп има. Да, да, точно тъй. Всеки има достъп до нея. И Бог ни дава пълното право, зачита свободната ни воля, дори с риск да не можем да бъдем спасени от това лошото влияние.
и да бъдем загубени завинаги, след като време. Но той поема този риск и ни казва, пазете се, онези са лошите. Същевременно лошия се представя за добър. Тук говорим за змеята. Библията е книга, която работи с изключително много символи. Те са работният материал. Тя е дълбоко символична книга. Лесно се помни. Веднага става ясно, че тук не става просто някакъв митичен змей, някакво същество. Такова. Защото веднага следващия стих казва, онази старовременна змия, това ни захвърля в Битие, който е дявол и сатана. Това ни отвежда отвъд Битие. Тя казва кой е. Да, тя казва, тя разкрива кой е. Библията тълкува сама себе си. Ние е нужно да намерим други теории, които да подкрепят това. Или аз вярвам в извънземните и сега да видя къде Библията пише за тях. Да, да, да. Тя говори. И затова е подкрепя сама себе си. И се оказва, че това е, Библията го описва, първо сътвореното същество, най-висшият ангел, херовим, Библията го нарича така, стоящ най-близо в Божието присъствие. Описана е една небесна реалност. Книгата Езекиил, 28 глава. Ти ходише сред огнените камъни. Не знаем какво е това, но той е бил близо до Бога. След това там се казва, аз те изтребих и сред огнените камъни. Изхвърлихте на земята и изложихте пред земните царевите и гледат. Така че тук говорим за едно падение на това могъщо величествено същество. Ти беше съвършен, се казва там. Така че извънземен, съвършен, решава да воюва срещу Бога, срещу неговия създател. Каква е неговата война? Библията описва, че бунтът му е, че тези същества не се нуждаят от морал. Че те могат сами да определят своя живот. Че не трябва да възприемат Бог като източник само на истина. И така всъщност идва изкушението. Наистина ли каза Бог да ни ядете от всяко дърво? Не казвай за глупости, не каза. Конечно ти ще кажеш, не бе, каза. Да, да, и да почва разговора, в който не, да. Да, каза. Но наистина ли каза или нещо се пречува? Да. Никак няма да умрете. Ето каза, че просто не е така. Тъй, че това е космическа битка. Между другото, тук името Михаил идва от еврейски. Микаел, който е като Бога. Това е една божествена личност. Откриваме го на друго място. В книгата Юда се казва, но архангел Михаил, когато беше в борба с дявола, ето виждаме го, дявол и сатана. Сатана означава противник, аз го споменах, дявол означава клеветник. Неговата работа е да клевети. Той е дезинформатор от най-високо ниво. От него произлиза цялата дезинформация в този свят. Не само за Бога, за всичко. Той е така обича. Да създава хаос, объркване. Да не може да разреши човек кое е истина, кое не. Даже да каже, няма абсолютна истина. Отказвам се да я търси. Или пък няма дявол. И това го устроива него. Това не е проблем за него. И там се казва, че архангел Михаил се бори с дявола и се препира за тялото на Моисей. Михаил е самият Христос. Това разбираме, като сравним някои текстове в Библията. Сега няма да се спирам върху доказателствен материал. Той е като Бога. Той е абсолютен представител на Бога в този свят. Когато Исус идва, един ученик му казва, покажи ни нашия баща в небето. Исус казва, аз съм сред вас, не ме ли познаваш? Който е видял мене, видял е Бога, видял е своя отец. Така че в този смисъл Христос е абсолютно представлява Бога. Той е на страната на ангелите, той е князът, който се застъпва за твоите люди, както пише в книгата Даниил 12 глава. Така че виждаме една личност, която е защитник, който е като Бога, който защитава всички угнетени от дявола и така го описва и в книгата Деяния на апостолите, че той обикаля, за да изцелява всички, които са наранени от дявола. В този смисъл, дяволът е извънземно същество, Христос също идва. Виж теренът къде е, нашия свят. Виж кои сме главните действащи лица. Това сме ние. Или избираш доброто, или избираш лошото. Най-общо казвам. Дори и Библия да не знаеш, ти си изправен пред този избор. Добър ли ще бъдеш, или ще бъдеш лош. Това е много, много решаващо за всеки човек. Има един текст. Искам, да. Не мога да не го спомена и да те питам кое е твоето мнение. Значи, освен за извънземни, т.е. небесни, земни, на едно място в Библията се среща израза подземни същества. Това е моята любима книга Филипяни. Там се споменава. Така, защото в Исусовото име да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества. Ники, нямам идея. И аз нямам идея. Да. И не знам нищо по този въпрос. И трябва да сме честни, когато... Споменава се обаче. Да, споменава се само веднъж.
Да. Само тук. Само веднъж. Никъде друга. Когато имаме един текст, или два дори, не бива да правим теория от тях. Трябва да сме много внимателни. А какво може да означава? Не какво може да означава? Можем да поразсъждавам. Аз ще ти доведа до там и ще ти кажа според мен. Според мен обаче какво означава. И в Откровение пета глава споменавам две места. Да. И сега вече връзка с съвременната фантастика. Споменах ти за някакви същества, берсерки и т.н. Да. Които не могат да търпят живота, трябва да го унищожат. И те. В Йоан 8 глава 44 стих. Евангелието на Йоан. Исус говори на хората, които искат да го убият и каза, вие сте от баща дявола. Ето виж сега как е употребено баща. Както изполините имаха бащи, божите си. Да, да, да. Така пък някой баща е баща. Дявола. Да. Това не означава, че той буквално има деца от земни жени. Да, не е това. И желаете да вършите похотите на баща си. А, оказва се, че връзката е по-скоро духовна. Значи, аз познавам един човек, който е осиновен. Вече е голям мъж. Но го познавам от дете. Той изцяло имаше поведението, маниерите и мисленето на осиновителя си. Да. Баща му беше силна личност и просто беше се отпечатал върху това дете. Това е идеята тук. Да. Бащата ти е дявол. Да. Той беше от край човекоубиец и не устоя в истината. Ето виждаме неговата професия. Човекоубиец. Той наистина е истински враг на човечеството. Не устоява в истината, защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своите си говори, защото е лъжец и на лъжата баща. Първо, там няма нищо вярно при него. Каквото и да каже, винаги има лъжа. Може да каже някоя истина. Библията споменава истини, които дявола казва, но или ще отнеме нещо, или ще прибави нещо. Например, дяволът стира Библията, която изкушава Христос. Обаче една малка част е така се скрива за него. Собствена консумация. Усъкътява текст. Това показва, че имаме личност извънземен, изцяло настроен срещу нас. Ако Христос е изцяло на наша страна, воюва в наша полза, той пък е изцяло настроен срещу нас. Обича да убива. Удоволствие му доставя. Пеп, искам в края да дадем някакво послание. Не искам просто да е любопитно извънземните. Библията, да, споменати са, да, има описание, ти ги цитираш текстовете, да, да, говори се за такова нещо, ето, говори се за подземни и за така. Ти даде много хубави примери и обяснения, но все пак, нека да дадем някакво послание под най-известният извънземен Исус Христос, описан в Библията. Спасителят на човечеството за всички християни, това, което те вярват, което вярваме ние. Да. Ти много хубаво казал, Деви, трябва да избереш между доброто и злото. Това е важно за всеки един човек. Може би този избор се прави всеки ден, може би този избор го прави всеки час, да, може би този избор го прави всяка една минута, какво да направиш и как да постъпиш в живота си. Да. Всяко на нещо. Абсолютно. Но може би това е един добър съвет от най-известният извънземен цитиран в Библията. Исус Христос. Да. Кажи нещо в края, което да е послание и нещо, което да зареди хората с положителна енергия. Да няма страх. Стига с този страх. Да. Не искам страх. Първо, ние сме изправени в битка срещу най-могъщото същество, което е пропаднало тотално. В него няма нищо добро. Добрата новина е, че то може да бъде победено. Ние днес обичаме победите. Нашето общество се гради на това. Един матч да гледаш твоите да победят. Нали? Война, ако има, на чия страна си? Да, нашите да победят. Да. И тъй, в тази битка, която сме въвлечени всички, Библията дава послание, че ние може да победим това извънземно същество, което е окупирало нашия свят, превзело го и настанило се е тук и желая да ни погуби. И това е битка, която е възможно да бъде спечелена. Гледай един филм. Казва се Шеметна сделка. Гледал ли си го? Да, не може. Добре. Филмът Шеметна сделка, ако го напишеш, веднага ще излезе. Разказва за един човек, който сключва договор с дявола. Да му продаде душата си, а пък дявол ще му изпълни 7 желания. И това беше една битка, в която той успя да спечели. Другото, дявола накрая му каза, слушай,
Никога не разказва, защото за 6000 години ти си ми първия случай. Сега, второто послание, че всички може да спечелим. Но между другото, там имаше и Божии ангели. Защото те са на наша страна. Христос е на наша страна. Най-извънземният, защото той наистина е непобираем в наши умбори. Цяло вечност да прекараме с него, пак няма да го разберем напълно. Там Божият ангел беше в затвора, пушеше цигара, това е неговото прикритие, изглеждаше най-обикновено там от онези, които... Но той каза нещо от рода на... не можеш да си продадеш душата. Тя е Божия. Бог е платил вече за нея. Така че няма как да я продадеш, излъгал си за делката. Наистина човека излезе и в крайна сметка спечели тази битка срещу дявола. Естествено дявола го излъжа, че той е излъгал, че той е единствения, който е спечелил. Но накрая, когато той се разхожда с вече момичето, което е харесал, има една сцена, в която се вижда дяволът, който беше красива жена, и ангелът, този човек с цигарата, играят на шах. И в момента, в който минаха, дявола каза, така погледна там, ангела хвърли поглед, а дявола се опита да размести фигурките, да излъжи пак. Това е една вечна битка. И ние сме въвлечени в нея. И аз искам да завърша с хубавата новина. Да. Два стиха, библейски. Става въпрос за хората. Те го победиха, дявола, чрез кръвта на агнето. Както каза, Библията е много наситена с символизъм, ще го разгледам какво означава. И чрез истината, която известих, това е съвременен превод. Те не милееха за живота си и не се страхуваха от смъртта. Много силен текст. Много силен текст. Да. Оказва се, че един стих в Евреите казва, че дявола ни държи в плен чрез страха от смъртта. И ние с това сме пленени. Фанието към Евреите е категорично. Тук обаче този текст също е категоричен. Не се бой от смъртта. Може да бъдеш победител. Тя не е всичко, тя не е краят. Те го победиха. Първо е кръвта на агнето. В Библията кръвта е символ на живота. Така че ти избираш да си на страната на живота. Кръвта на агнето е пролята вместо твоята кръв, вместо ти да умреш. Не се страхувай. Смъртта не е всичко. Някой е умрял заради тебе. И другото е, че е истината. Стария превод казва словото на своето свидетелство. Когато ти говориш нещата, които са верни. Библията претендира да е истинска книга. Има описани извънземни, ама не да сме съставили теорията и тогава да ги търсим, а тя ни разказва какви са. Да. Могат да бъдат победени. И още нещо. Апостол Петър, 1 Петър 5:9 казва: стойте срещу него с твърда вяра, срещу дявола, като знаете, че такива също са страданията, които сполетяват и братите в света. Не си само битката. Не си сам. Не си сам. Не само, че Бог е с тебе, ами ние заедно можем да се съпротивляваме. Можеш да победиш един от вратите на извънземен с помощта и вярата в друг извънземен и да знаеш, че не си сам. Да. Пепи Козев, благодаря ти за участие. Моля.